Почнахме с моите гости да обсъждаме трябва ли да пускаме каш или не, кое е платено и кое не. Вашето участие не е в никакъв случай платено. Цветанка Андреева и Христо Панчугов са тук при мен. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Казвам аз, да се знае. Да се знае, защото е важно. Намираме се в предизборна кампания и виждаме акциите за купуване на гласове. По традиция си започнаха. Съжалявам, че го казвам така, но не е нещо очудващо. Какъв е вашия коментар? Очаквате ли още и още такива акции? Изобщо тепърва ли започва процеса по купуването на гласове? Ами той, предполагаме, подготвен, самото му осъществяване ще се състои неминуемо, защото някакси не е възможно. Едни говореше се за 10, изследователите говориха за 10% някъде купен вот от общия дял, което при местния избор е изключително решаващ процент. Той за националния решаващ, но за местни някъде просто може да обърне абсолютно в погрешна посока вота, така че акциите дано да са успешни, не толкова масирани и пиарски, колкото успешни. Всъщност има сериозна разлика между националните и местните по тази тема, тъй като 10%, което е организиран и купен вот, не само купен вот, а 10% в национални избори отиват за всички формации. В този смисъл до този момент едва ли някой би могъл да каже с основание, че те се променили резултатите от изборите, докато на места наистина говорим за малки разлики. От по няколко стотин гласа, дори няколко десетки гласа в по-малките общини. В този смисъл всеки допълнителен глас има значение. Тук обаче аз разбирам, че респектът е важен, т.е. респектиращите акции, които се провеждат в навечерието на гласуването, може и да има някакъв ефект. Проблема обаче е, че ние не виждаме резултати от подобни акции. Към този момент в България няма нито едно повдигнато, т.е. обвинения вероятно има, дали те са стигнали до съдебно преследване, аз бих се изненадал, поне не съм чул за такъв случай, и съответно липсват присъди. Тоест, към този момент битката с организирания и купен вот е до никъде. Да не говорим, че всъщност купуването на гласове е по-малкият проблем в тази ситуация. С риск, разбира се, да си спечеля хейта на вашите зрители, ще кажа, че при липсата на политика и на вдъхновение и парите са достатъчно, така, как да се каже, мотивиращ фактор. Проблема е, че тук говорим за изолирани общности. Говорим за общности, които биват принуждавани да гласуват по определен начин. Тоест, вие не купувате по-отделно всичките гласове. Разбирате се с един човек, който спуска надолу гласуването. Това са зависими хора. Това са хора, които живеят в гетото на обществените отношения. Това са общности, които са извън обществените отношения. И като такива, всъщност, те подлежат на няколко неща. Съответно, манипулация и радикализация. Изключително бързо могат да се радикализират тези общности. И затова е важно не да си играем на акции. Тоест, не това кой е шефа на местната полиция и дали ще работи за купуването на гласове или срещу купуването на гласове. Важно и ние като общество и политиците да си дадат сметка за необходимостта това да е дългосрочен процес, който да извади тези хора от зависимостите на някакви местни велможи или на някакви така феодализирани общини и да ги вкара в модерното българско общество, където те да функционират като индивиди. Нали? Това е голямата заплаха, пред която сме изправени. Има ли какво да добавите? Да, но всичко това започва наистина през работа на прокуратурата и съда. Пак се връщаме към правосъдната реформа в някакъв смисъл. Да. Добре, по отношение на начина по който ще гласуваме, между другото вчера се проведе едно заседание на една комисия, която БСП инициираха. Тя отнесе доста критики. А същевременно машините остават без протокол. Те си остават едни принтери, които да печатат една просто различна бюлетина, която после пак ще се брои на ръка. А сутринта гледах в Здравей България при Виктор Николаев и Русица Матева, заместник-председателят на ЦИК, показно как ще изглежда бюлетината на самата машина. Очаквате ли там да имаме обърквания, протоколи отново пълни с много грешки и не обучени и неграмотни членове на секционни избирателни комисии, като тук в никакъв случай не слагам всички под общ знаменател, гледам и към камерата, към нашите зрители. Но да, на миналите избори имахме един случай, който отразиха медиите. Човек, който не може да говори ясно български, не може да пише, но е член на секционна избирателна комисия. Сега възнагражденията са и повече. По-високи имам предвид. Две неща правят впечатление на този фон. Първо, огромната инвестиция в машините сякаш не е оправда
изчистването така на избирателния процес, неговото улеснение от технологична гледна точка не се състоя. Говори се за нов тип машини. Нали? Това са скъпи оборудвания, които е добре, освен с моментната политическа и протестна вълна, да бъдат съобразени и наистина с дългосрочна политика по отношение на изборния процес, те са част от компонентата именно на честните избори. Даже се говореше, че нали, те ще ликвидират купения и контролирания вод, нещо, което не е така. Mm-hmm. Но те пък имаха други заслуги. И нещо, което прави вече впечатление поредни избори подред е липсата на професионална администрация. Ако щете, дори в ЦИК, според мен, то отдавна се говори, но е крайно време ЦИК да се превърне в организация от професионалисти, които наистина да гледат и следят изборния процес сам по себе си и така, че при всеки следващи избори да бъде оптимизирана работата. Според мен професионалната изборна администрация е изключително важна. Господин Панчугов? Истерията отдавна е основен белег на разговорите за българските... Истерията, да, на българските изборни технологии, най-общо казано, и на избирателния процес като цяло. Вследствие на което се вземат винаги решения, които може би добри като намерения и като така, крайна цел, винаги се провалят в едно единствено нещо и това е в неспособността ни да ги превърнем в работещи решения. Винаги се сещам за дефиницията на Иван Хаджийски за българска работа. Нали? Работа, която е без ръководство, лошо ръководена, съответно зле домислена или зле замислена или недомислена. И в общи линии ние сме свидетели на подобно нещо. В сценката в парламентарната комисия вчера за пореден път всъщност води до отлив на доверие от българските граждани в изборния процес. Всъщност вчера разговора беше за разследване, което всъщност не е извършено, защото човека бил под заплаха. Тоест, всичко е в сферата на митологията. Ние не знаем какви щяха да са резултатите от това разследване. Нито имаме шанс да си представим всъщност какви са проблемите на тази система. И за съжаление, за пореден път има промяна в софтуера на машините, пак в последния момент. За пореден път самата ЦИК не може да гарантира прозрачността на тези избори. Тоест софтуера се променя, защото изборите са други и самата бюлетина е друга. И ние не знаем, че има 4 вида избори ли по време на местни избори. Тоест, това е някаква изненада за ЦИК или за нас като общество, че се сетиха в последния момент да го мисля. Тук можем да говорим и за обществената поръчка, кога е пусната. Разбира се, всичко това е именно тук защото... Тук не прави внушение, че нещо незаконно е станало, то си е законно. Въпросът е времето, с което се разполага, как се пазят, за да се организира. Просто институциите са в ситуацията на постоянна изненада. Те не могат, няма някаква регулярност на отношенията. Толкова дълбоко са се окопали в посредствеността и в така... блокажа, в който функционират заради липсата на някакво ясно политическо ръководство. Те са неспособни да работят самостоятелно без политическо ръководство. Тоест, ако някой ни им каже, ей, това е крайната цел, те не могат да произведат резултат, който да отговаря на някакви минимални стандарти. И всъщност цялата истерия, която, значи, ние виждаме ЦИК, колко нескопосано се справят с тази задача, това произвежда една истерия от срещната страна, която е убедена, че изборите ще бъдат откраднати. Без никакво основание, но убедена, че изборите ще бъдат откраднати, вследствие на което в този сблъсък, всъщност, губещия е българския гражданин, който се оказва в ситуацията да реши дали изборите ще са му откраднати и затова той няма да отиде да гласува, защото не вярва, че ще има резултат, или в крайна сметка да гласува, но да е убеден, че накрая изборите са подменени и да няма доверие на новото избрано ръководство. Точно тази препратка исках да достигнем, за да дадем време и на разговора за избирателите, защото някак вече сякаш изговорихме опонентите в тази битка, състезателите в тази надпревара. Сигурна съм, че има какво още да кажете за тях, но дайте първо да поговорим за избирателите, наистина от ефекта на недоверието, което вече го има, не от тези избори, не от тази предизборна кампания, от вече всички останали изтекли до момента, към машините, изобщо и към хартиеното гласуване, в това число чували сме от политици за чували с бюлетини и така нататък. Не сме виждали чували с бюлетини. И въпросът ми е избирателя. Лично аз поделям лично мнение от мои разговори, неформални хора около мен, които казват аз наистина все още не знам кого ще подкрепя на тези избори и дали ще отидам да гласувам. Не знам при вас какво сочи личния ви опит и комуникация с хората, но моето впечатление е, че наистина доста хора около мен не знаят как ще гласуват.
Ами така е, все още вече сме преполовили кампанията, втората и половина се намираме и все още въпроса дали ще отида да гласувам е първи. Някак си за кой ще гласувам остава вторичен въпрос. И това е големият проблем на българската политическа система. Големият брой негласуващи. В това тяло електорално, социално, политическо нещо се случва. Има огромни причини, които съответно не са универсални за цялото това множество от хора, но точно там трябва да се насочи изследователския поглед, защото големия брой негласуващи буди тревога сред нас, сред хората, които наблюдаваме изборния процес, политиката като цяло, но трябва вече да събуди и самите политици, защото оспорването на тяхната легитимност идва именно от това, от ниския процент участвали в изборите, които сформират институциите, които подкрепят политическите партии за да управляват или пък мажоритарни кандидати в случая на местните избори. Но това е голям системен проблем. И всъщност погледът, критичният поглед трябва да бъде насочен там. Партиите, вижте, от вече 3 години така революция, реформа, целият патос беше как ще се променя политическия елит. Как новите лица ще стимулират участието на гражданите в политическия процес. Оказва се, че точно това не се случи. И от тук насетне големите партии, системните партии или пък тези, които тепърва ще се доказват, че са трайни субекти в партийната система, трябва да помислят как да обновяват елитите си. Кампаниите по принцип имат за цел да разширяват подкрепата. Тоест да правят така, че да стигне посланието до възможно повече хора и всъщност да привлече нова подкрепа. Освен тази, която стартира определен кандидат. За съжаление, особено наблюдавайки като че ли изборите в София, кампанията по-скоро затвърждава вече съществуващи нагласи. Тоест хората, които не харесват даден кандидат, все по-силно не го харесват. Няма обрат. Дори и дебатите ли не помагат? Те самата кампания преекспонира негативите на тези кандидати. И същевременно това не води до разширяване. Тоест ние ще видим една окопна война, която в крайна сметка ще завърши така, както е започнала. Вероятно. Разбира се, твърде сложно е да се генерализира за всички общини в България, във всички местни избори, в които се случват в момента. Но така или иначе, да, липсва вдъхновението на кампаниите. Липсва идеята за това, че всъщност нови хора могат да се печелят. Те могат да бъдат извадени от летаргията и да бъдат вкарани в избирателния процес. И това е най-големият дефицит, като че ли на тази местна кампания. Традиционно аз след предния разговор си направих труда да проверя. Да. Всъщност, въпреки че избирателната активност на местни избори не е непременно ниска, тя традиционно е по-ниска от тази на националните и парламентарните избори. Което е странно за местни кампании. Усмихвам се, защото имах друг прочит и допусках, че, например, е много по-възможно заради с оглед на това, че гласуваме мажоритарно, хората ще излязат и ще гласуват повече, отколкото зависи от повече хора ще излязат да гласуват. Пак дали има вдъхновение, т.е. дали виждат смисъл в това да се гласува. Все повече разговори, които водя, само секунда, все повече разговори, които водя, са такива разговори с хора, които се опитват да се хванат за сламката, като давник за сламка. Нали, да намерят един човек в някоя листа, с който могат да се свържат и да подкрепят него. Това не е вдъхновяваща кампания. Това е бягство от всъщност избор между това дали да не участваме, дали да не гласуваме, или все пак да подкрепим някой и да вярваме, че той би имал нещо. Съгласна ли сте с това? Да, разбира се, но просто се сещам за друг аспект. Някакси идеята да се вкарат гражданските кандидатури този път беше подбудена именно от мотива на политическите партии да съберат по-широка периферия, не просто да мобилизират. Ама толкова ли е проста сметката? Не, и сигурно ли е, че пък партийното, електоралното ядро, партийното на една формация ще последва веднага гражданското лице? Точно тук възникнаха въпросите. Първо, когато виждаме сблъсък между граждански кандидатури, почва да се губи остротата и политическите умения. Ние някак си очаквахме голям политически сблъсък, особено за София, от граждански кандидатури. Няма как това да се състои. Второ, оказва се, че тези граждански кандидатури, т.е. това е въпрос, ще видим дали мобилизират в 100% партийните ядра и активисти или по-скоро отблъскват, защото имаше и някакъв подобен ефект. И тази ниска избирателна активност с тези кандидатури, които не стават силно мажоритарни, води до няколко хипотези за изкривяване на вота.
Говори се за появата на силен наказателен вот. И то би дошло именно от тесните партийни елити. То обаче ще бъде ли достатъчно голям, за да, за да промени, образно казано, резултати, които могат да бъдат предизвестени, например, от социологическите проучвания? Възможно ли е да е толкова говорим голям за твърде този малки разлики, разбира се, че е възможно. Значи всеки глас в питката, особено за тоест в местните избори е по-възможно. А със сигурност може да се промени много по-лесно поне. Съотношението, което така се функционира. Въпросът не е дори гражданин или политик. Въпросът е дали българските граждани виждат човек, който е наясно с това за какво влиза в тази битка и може да ги убеди, че ще я доведе до успешен край. Или напротив, вижда едни случайни хора, попаднали случайно в кампанията за местна власт, което допълнително затвърждава убеждението, че всъщност няма причина да се, да се гласува на тези избори. Сега, разбира се, предстои да видим дали това ще е ситуацията. Твърде малко социологически проучвания, ние и това си говорихме преди студио. Твърде малко социологически проучвания виждаме в момента. Твърде малко яснотата за това как се движат обществените нагласи. За мен голям въпрос, на който нямам отговор към този момент, ще бъде всъщност представенето на Възраждане, особено по страната, особено в по-малките общински центрове, тъй като това ще покаже всъщност едни тенденции, чието съществуване ние подозираме от известно време, но което се надяваме някакси да не се разпространят от само себе си, без да полагаме усилия в това. Та всъщност кандидатите на Възраждане случайно виждаме толкова изострена национална политика, тъй като местни кандидати, които да правят местна политика, няма по обективни причини, но виждаме такова изострение на националното поведение на партията, виждаме почти всички нейни депутати, които са кандидати за кметове някъде по страната, виждаме подобни национални инструменти, през които да се мобилизира подкрепа на местно ниво. Това не е безпроблемно по две причини. Те дори да не успеят да изберат кмет никъде, което е по-вероятно. Въпроса за това как ще изглежда тяхното представителство в общинските съвети и всъщност как ще изглежда управлението на общината именно заради общинските съвети. Тук нямам предвид само Възраждане. Втренчени в битката за кмет, много често пропускаме, че всъщност управлението минава през едни странни коалиции в едни странни общински съвети. Така ще изглеждат тези общински съвети не е без значение. И аз истински се надявам, дори и българските граждани да не харесват някой кандидат за кмет, все пак да си намерят човек, който харесват в листата и да подкрепят това, в което вярват, тъй като въпроса за мнозинствата в общинския съвет не са безпроблемни. Финално изречение, две от вас, госпожа Андреева, на финала сме. На фона на всичко, което говорихме, си мисля, че трябва да отдадем на тази кампания, че тя много злощастно потъна под натиска на международни събития, нали, които концентрираха общественото внимание. Ако щете, изчисто в национален план, имахме поне два много сериозни протеста, ще имаме два вота, най-вероятно, на недоверие към правителството в рамките на кампанията. И кандидат-кметовете се оказаха до голяма степен неадекватни точно на този обществен фокус, според мене. И така паднаха жертви. Вместо да говорят, да речеме днес, за възможните така варианти да се ограничи тероризма, защото това се струпва върху главата на кметовете. Вместо да говорят за наличните гета, например, в София, ако щете и Пловдив, аз не чух нито една дума за това. А това са съвременните проблеми, които вълнуват и са предизвикателства на обществото. Благодаря ви за този анализ. Благодаря ви и до скоро. Още малко остана до 29 октомври и вече тогава картината ще е ясна. И анализа, съм убеден, ще бъде още по-интересен, защото вече ще имаме материал за обсъждане и ще видим как ще се пренареди политическата карта. Нямам търпение да видя онази карта с цветовете. Коя формация, къде има кмет и политическата риторика, разбира се, след нея. Реклама, уважаеми зрители, и продължаваме напред до 12. Останете с нас.